Когато човек връчва награда, задължително се чувства длъжен да каже нещо умно. Но пък, когато става дума за мода, Коко Шанел е казала всичко. Затова ще я цитирам, че модата отминава, стилът остава. Аз ще продължа, че когато става дума за фотограф, той може да запечата стила, но също така, ако е талантлив, може да превърне модата в стил. И сега, като в Холивуд, да има малко напрежение, фотограф, който ще получи наградата на Code Fashion, е Теди Грозданов. Да я получи. Тук е, аз го виждам. Идва! Искам да благодаря на организаторите на Code Fashion, Мария Бонева. Искам да благодаря най-вече на всички модели, гримьори, фризьори и стилисти, с които съм работил през последната година, защото един хубав кадър зависи от техния талант и тяхната усърдна работа. Мерси. Моден фотограф на годината до мен е Теди Грозданов. Здравей и поздравления. Кажи ми, очакваш ли тази награда? Здравей, благодаря. Честно казвам, не очаквах тази награда, защото в категорията имаше много, много добри колеги, които също бяха номинирани, но в крайна сметка хората решиха, че аз трябва да грабна статуетката, за което съм много благодарен. Ще ми кажеш ли кое е най-отличителното в теб? Кое е това, което те прави Теди Грозданов? Личен ми стил бих казал. В снимките ми оставям част от себе си, която се вижда от хората и няма как, когато погледнеш на моя снимка, да не разбереш, че аз съм я правил. А коя е фотосесията, която все още не си реализирал, а много искаш? Всичките са прекрасни. Не мога да кажа коя е тя. Може би съм си поставил цели, които бих желал да постигна в кариерен план. И продължавам да се боря за тях. Желаем ти успех и още веднъж поздравления за наградата тази вечер. Благодаря и аз.